Мир, мои скъпи братя в Христос! Днес идвам да ви помоля да се присъедините към мен и писанията в декларирането на думи на любов, мир и просперитет. Днес вярвам, че Исус ни слуша и ни изпълва със своята любов и мир. Нека се молим заедно с Псалм 91 7 пъти в продължение на 7 дни. Тези числа са благословени от Библията до днес. Надявам се да сте благословени и да получите изцеление, освобождение, любов, просперитет, помощ и сърцата ви да са изпълнени с Исус. Нека се помолим. Първи, този, който живее в тайното място на Всевишния, ще почива в сянката на Всемогъщия. Втори, ще каже за Господа: Той е мой Бог, мое прибежище, моя крепост, и на Него ще се уповавам. Трети, защото Той ще те избави от примката на овеца и от смъртоносната чума. Четвърти, Той ще те покрие с перата си и под крилете му ще бъдеш в безопасност, Неговата истина е щит и щит. Пети, няма да се страхувате от ужас през нощта или стрелата, която лети през деня. Шести, нито от мор, който дебне в тъмнината, нито от разрушението, което унищожава по пладне. Седми, 1000 ще паднат до вас и 10 000 от дясната ви страна, но вие няма да бъдете ударени. Осми, само с очите си ще гледаш и ще видиш наградата на нечестивите. Девети, защото ти, Господи, си моето прибежище. Вие сте направили своя дом във Всевишния. Десети, никакво зло няма да ви споходи, нито мор ще дойде в шатрата ви. 11. Защото Той ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища. 12. Те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. 13. Ще настъпиш лъва и аспида, ще стъпчеш сина на лъва и змията под краката си. 14. Понеже ме възлюби толкова много, и аз ще го избавя, ще го накарам да се скрие, защото той знае името ми. 15. Той ще ме призове, и аз ще му отговоря, ще бъда с него в беда, ще го извадя от него и ще го прославя. 16. Ще го наситя с дълги дни и ще му покажа моето спасение. Първи, този, който живее в тайното място на Всевишния, ще почива в сянката на Всемогъщия. Втори, ще каже за Господа: Той е мой Бог, мое прибежище, моя крепост, и на Него ще се уповавам. Трети, защото Той ще те избави от примката на овеца и от смъртоносната чума. Четвърти, Той ще те покрие с перата си и под крилете му ще бъдеш в безопасност, Неговата истина е щит и щит. Пети, няма да се страхувате от ужас през нощта или стрелата, която лети през деня. Шести, нито от мор, който дебне в тъмнината, нито от разрушението, което унищожава по пладне. Седми, 1000 ще паднат до вас и 10 000 от дясната ви страна, но вие няма да бъдете ударени. Осми, само с очите си ще гледаш и ще видиш наградата на нечестивите. Девети, защото ти, Господи, си моето прибежище. Вие сте направили своя дом във Всевишния. 10. Никакво зло няма да ви споходи, нито мор ще дойде в шатрата ви. 11. Защото Той ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища. 12. Те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. 13. Ще настъпиш лъва и аспида, ще стъпчеш сина на лъва и змията под краката си. 14. Понеже ме възлюби толкова много, и аз ще го избавя, ще го накарам да се скрие, защото той знае името ми. 15. Той ще ме призове, и аз ще му отговоря, ще бъда с него в беда, ще го извадя от него и ще го прославя. 16. Ще го наситя с дълги дни и ще му покажа моето спасение. Първи, този, който живее в тайното място на Всевишния, ще почива в сянката на Всемогъщия. Втори, ще каже за Господа: Той е мой Бог, мое прибежище, моя крепост, и на Него ще се уповавам. Трети, защото Той ще те избави от примката на овеца и от смъртоносната чума. Четвърти, Той ще те покрие с перата си и под крилете му ще бъдеш в безопасност, Неговата истина е щит и щит. Пети, няма да се страхувате от ужас през нощта или стрелата, която лети през деня. Шести, нито от мор, който дебне в тъмнината, нито от разрушението, което унищожава по пладне. Седми, 1000 ще паднат до вас и 10 000 от дясната ви страна, но вие няма да бъдете ударени. Осми, само с очите си ще гледаш и ще видиш наградата на нечестивите.
9. Защото Ти, Господи, си моето прибежище. Вие сте направили своя дом във Всевишния. 10. Никакво зло няма да ви споходи, нито мор ще дойде в шатрата ви. 11. Защото Той ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища. 12. Те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. 13. Ще настъпиш лъва и аспида, ще стъпчеш сина на лъва и змията под краката си. 14. Понеже ме възлюби толкова много, и аз ще го избавя, ще го накарам да се скрие, защото той знае името ми. 15. Той ще ме призове, и аз ще му отговоря, ще бъда с него в беда, ще го извадя от него и ще го прославя. 16. Ще го наситя с дълги дни и ще му покажа моето спасение. Първи, този, който живее в тайното място на Всевишния, ще почива в сянката на Всемогъщия. Втори, ще каже за Господа, Той е мой Бог, мое прибежище, моя крепост, и на Него ще се уповавам. Трети, защото Той ще те избави от примката на овеца и от смъртоносната чума. Четвърти, Той ще те покрие с перата си и под крилете му ще бъдеш в безопасност, Неговата истина е щит и щит. Пети, няма да се страхувате от ужас през нощта или стрелата, която лети през деня. Шести, нито от мор, който дебне в тъмнината, нито от разрушението, което унищожава по пладне. Седми, 1000 ще паднат до вас и 10 000 от дясната ви страна, но вие няма да бъдете ударени. Осми, само с очите си ще гледаш и ще видиш наградата на нечестивите. Девети, защото Ти, Господи, си моето прибежище. Вие сте направили своя дом във Всевишния. 10. Никакво зло няма да ви споходи, нито мор ще дойде в шатрата ви. 11. Защото Той ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища. 12. Те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. 13. Ще настъпиш лъва и аспида, ще стъпчеш сина на лъва и змията под краката си. 14. Понеже ме възлюби толкова много, и аз ще го избавя, ще го накарам да се скрие, защото той знае името ми. 15. Той ще ме призове, и аз ще му отговоря, ще бъда с него в беда, ще го извадя от него и ще го прославя. 16. Ще го наситя с дълги дни и ще му покажа моето спасение. Първи, този, който живее в тайното място на Всевишния, ще почива в сянката на Всемогъщия. Втори, ще каже за Господа, Той е мой Бог, мое прибежище, моя крепост, и на Него ще се уповавам. Трети, защото Той ще те избави от примката на овеца и от смъртоносната чума. Четвърти, Той ще те покрие с перата си и под крилете му ще бъдеш в безопасност, Неговата истина е щит и щит. Пети, няма да се страхувате от ужас през нощта или стрелата, която лети през деня. Шести, нито от мор, който дебне в тъмнината, нито от разрушението, което унищожава по пладне. Седми, 1000 ще паднат до вас и 10 000 от дясната ви страна, но вие няма да бъдете ударени. Осми, само с очите си ще гледаш и ще видиш наградата на нечестивите. Девети, защото Ти, Господи, си моето прибежище. Вие сте направили своя дом във Всевишния. 10. Никакво зло няма да ви споходи, нито мор ще дойде в шатрата ви. 11. Защото Той ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища. 12. Те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. 13. Ще